Добро утро от нас. Доктора закусва. Аз пия ерянче. Леко е мрачно тук. Дават го жълт код, гръмотевични бури и дъждове. И се чудиме, умуваме сега дали да се местиме, къде да се местиме. Нали, докторе? Да. Ние тръгнахме и още веднъж гледката от село Топола. Мястото е хубаво, много е хубаво, живописно е, хубав е плажа, да не си изтърва телефона. Хубав е плажа, но просто подават да вали и затова се местиме. И поемаме поемаме на север, понеже така и така сме близко, да отиваме към Дуранкулак, нали? И понеже най-вероятно ще спрем някъде на диво, все още не сме решили къде точно ще се установиме. Сега минаваме да си напазаруваме провизии, вода, нещо за хапване там, такива работи, да отправяме се към Лидъл Каварна. Да, това се води и най-северния Лидъл в България. Ето, Каварна. Тук идвали ли сме? Не сме идвали, аз не съм идвала тук. Ето го Лидъла. Той е малко след входа на градчето. Паркирахме на паркинга в Лидъла. Оставяме Моисейския тук да пази. Отиваме на един бърз пазар с доктора и се връщаме. И само да кажа, използвахме си къмпинг, картата за отстъпки от Къмпинг БГ. Ако пътувате, ако се кефите на къмпинги и така нататък, има над 50 къмпинга, които ползвате отстъпка между 5-10 извън сезона и 40-50% и си излиза на далавера. Ние излизаме, ето го мечока там, не знам какво се вижда, много добър на пазар направихме. Аз взех и някои неща за мечок. Нали, Боби? Постелки, покривки и още такива неща, защото са тъпоти. Виж колко са хубави. И за тематично такива есенни са пуснали. Да, ето го мечока. Вътре и Моисейския. И така товариме и тръгваме. Така, готови сме до тук. Сега отиваме към езерец да напълним вода в мечок. Има някаква чешмичка ли има там? Чешма. Има в езерец и отиваме да напълним мечок. Ние сега минаваме през Каварна, за да излезем с подход към езерец. Тук вече може би сме в по-централната част. Някаква площадче има. Да, и надпис, че си имат каварна. Както казах, не са и библиотека има. Браво! Както казах, не сме идвали с доктора тук. Големичко изглежда. Имат някакъв парк тук в ляво. Излязохме от Каварна и се движим посока езерец. Дуранкулак, 34 км. Сега
минавайки от тук насам към Дуранкулак, се сетих миналата година, имахме едни такива преживявания тук с доктора. Направихме резервация през Booking и за първи път да не се обада да потвърда резервацията. Отиваме ние с доктора. То беше някакво странно място беше за настаняване. Не беше лошо, хубаво беше, ме ми хареса. Като изключиме нелюбезния персонал, който грам не им се работеше, ние си бяхме запазили и си бяхме платили предварително за къщичка, там с климатик, някакви други екстри, тераса, нали, така нататък. Отивайки там, бяхме посочили, че ще сме с Моисей. Отивайки там, те не знаеха, че имаме резервация и че сме си платили. Трябваше да показваме добре, че си носихме с доктора разпечатка от букинга. Опитаха се да ни настанат в едно стайче до мазето, дето беше имаше някакви прозорци, буквално тип мазе, такива нагоре, на нивото почти до тавана и някакви други такива неща. Имахме известни перипети, настаниха ни в нормална виличка, така ако мога да се изразя, но виката ми, то тя може да седите тук до 4 дена преди да си тръгнеме. И 4 дена преди да си тръгнеме седяхме и настаниха в къщата на шефчето там, където е. Така, но имахме едни такива перипети, иначе мястото е хубаво. Хубаво беше, то беше подобно на къмпинг май, а не се води към някаква станция. Беше подобно, нали? Нещо СОТС. Нещо СОТС, да. Имаше верижен БТР в гора. Имаше верижен БТР в гора, нали? Много СОТС лъкаше и дъхаше от всякъде от мястото. Иначе беше хубаво на брега на морето, виждаш гледка към морето, плажа долу, но така имаме известни спомени, така негативни от персонала. Да, бърза вметка беше това. А и се оказа, че не сме единствените, защото направих такава бърза справка в Google ревютата за мястото и се оказа, че е редовна практика, платили са си за нещо, а всъщност се оказва съвсем друго. Просто хората явно не са си потърсили правата, нали? Аз буквално бях изригнала тогава, затова седях в колата, той доктора се разправяше с тази женицата, но да. Минаваме през село Хаджи Димитър, тук някаква царевичка е имало някога. Аз пак се сетих за Лидъла. Може би е крайно време да ме направят такова, да ни направят с доктора рекламно лице на Лидъл. Обиколили сме не знам колко Лидъла в не знам колко градове. Къде ли не сме ходили, където има Лидъл? Нали, докторе? Така е. Община Шабла. Ето ни фе. Това вляво е кметството и пощата на Езерец. Това ли е площадчето всъщност? То тук дава някъде, че е водата, така ли? Точно така.
видяхме къде е мястото за водата. Ако се чудите, тия неща ги гледаме от това приложението Park Fortnite. Там много е полезно. Ние основно местата за гариране си ги гледаме оттам. Има дали е разрешено спирането, спокойно ли е, безопасно ли е, има ли вода, чешма откъде да си налееш в кемпера, дали има газ станция, обособени са и къмпингите, също ги има. Въобще, да. Гарирахме, сега ще видим дали има вода, иначе ето това там е чешмичката. Случват се нещата, пълниме вода, макар и бавно. Местните ни гледат. Там е чешмичката. Местните ни гледат като голям камък, но това е положението. Чешмата е за всички, нищо, че сме пред кметството. Сме спрели мечока. Но сега ще се поразтъпче и после отиваме към мястото, където иде то. Сега да се провра от тук. Така. На му се играчките. 1/3. Не е то. Случват се нещата. Ток имаме. 1/3, да. Малко сме готови с водата. Аз, докато чакаме, сложих тази постелчица. Тая пътечка, която ще трябва малко да се коригира в някои места. И подредих, и тези покривчици. Ги сложих. Ето там. Пълниме водица. Добре, напълнихме си вода. Мина бая време, но напълнихме се и с мухи, между другото. Мина бая време, ама дебита на водата беше много слаб и нямаше как по-бързо. Сега на къде сме? Към Дуранкулак. Няма да виж какъв е пътят, то това не е път. Човек с колело, ние Ема човека е с колело. Ние па сме с две отзад. Ама ти виж тук още как става. Идва и кола.
Пристигнахме. На здраве. За добре дошли. Слизаме да се поразходиме до плажа. Ево там идва още един кемпер. Иначе ето го Мечока. Потухва, хладничко си е. Да, иначе още два кемпера идват насам. Но ето, от Мечока излизаме на плажа. Има и някакво заведение, да. Там за речинката е Мечока. Не знам дали ще се види.